първо отиваме към Русе, защото жители на града ни потърсиха за помощ, защото от години общинските ръководства не им обръщат внимание. Улицата, на която живеят според тях, вече е непроходима. Цялата е в дупки, почти не е останал асфалта. Когато завали дъжд, локвите остават с дни, защото водата не може и няма къде да се оттече. Какво ще ни разкажат още хората и какъв е отговорът на общината? На пряката ни линия в Русе е Пламенка Тонева. Пламенка, добро утро към теб. Добро утро и от нас. Точно така, ние се намираме на улица Витоша в Русе. Хората тук, които живеят, твърдят, че трудно се преминава по нея с коли и пеш също. Те твърдят още, че когато завали дъжд, остават блокирани в домовете си или съответно не могат да влязат в тях. Защо се обърнаха към нас? Сега ще разберем от доктор Маргарита Големанова и Ценка Йорданова, както и техни съседи, които се събраха тази сутрин. Добро утро! Добро утро на всички! Улица Витоша се намира в централната част на град Русе и свързва първо Репейл с улица Бозбели. Многократно сме подавали сигнали. 40 години продължава тази сага. Хората, които направиха частичен ремонт на улицата преди много години, вече не са между живите, а ние продължаваме да се борим да имаме улица. Вчера след среща с журналисти и медии получихме отговор от общината, че улица Витоша е тупик, което значи, че няма излаз на улица Бозбели, което не е вярно и тъй като не е в регулация, няма да се извърши ремонт. Това не е вярно. Улица Витоша продължава и след Бозбели и другата част е асфалтирана с много хубав асфалт, дори направиха паркинг. Искам да кажа, че в годините много пъти сме подавали сигнали и жалби, отговор не сме имали. За първи път получавам аз отговор в социалните мрежи от господин Пенчо Милков, кмета на община Русе, за когото ние сме гласували, че много искаме, че улицата ни представлява обществен интерес и че не е в регулация и няма да бъде ремонтирана. Така, ние със собствени средства, когато правихме ремонт преди години, имахме проект от общината, имаше всичко, те пак ни извършиха ремонта, ние се го направихме сами. Сега улицата ни била с обществено значение, а ние какво правим тук, след като тя ни е в регулация, не е обществено значима? Значи да я затворим от двете страни, да я наречем господин Пенчо Милков на името на градоначалника и да се стоим тук изолирани от света в центъра на града. Значи те това искат от нас. Госпожо Йорданова, как се справяте? Казвате, че като завали дъжд е немислимо да се излезе, да се влезе в къщата ви. В моята къща мога да вляза, защото тя е навътре в двора, но на улицата трябва да отпушвам, да търся къде е канала за мръсната вода, за да може да се стича и да можем да минем. Колите, една трета от гумите са покрити във вода. Благодаря ви. Сега се насочвам към инженер Братоева, Борислава Братоева, директор на дирекция инфраструктура, строителен и инвеститорски контрол към община Русе, която уважи нашата покана и дойде. Инженер Братоева, кажете ни, разбрахме, че все пак са постъпвали сигнали в общината. Какви мерки са предприети? Какво може да се случи, за да се реши проблемато? Добро утро на вас и вашите зрители. Честит празник на всички деца. Действително улица Витоша е в централната градска част. За нея има приета и действаща улична регулация. Същата не е приложена на място, тъй като изисква отчуждаване на частни имоти, за да бъде реализирана така, както е предвидена в план. Да, наистина е предвидена като тупик, т.е. не би следвало да има изход на улица Бозбели. В годините са постъпвали сигнали, включително и в тази календарна година. Имало е и въпроси към господин Милков от общински съветници. На заседание на общински съвет той е отговарял и пред обществеността. А за последно е правен ремонт по тази отсечка? Не разполагам с такава информация кога е правен ремонт за последен път по тази отсечка. Предвидени ли са строително-ремонтни дейности в така най-скоро време? Това, което мога да отговоря, че към настоящия момент е извършен оглед на тази отсечка от улица Витоша. Възложено е изработването на геодезическо заснимане с оглед изработване на вертикална планировка. Да, предвидени са средства в общинския бюджет. Общината има сключен договор с фирма, която извършва текущите ремонти на улични настилки. И в първия възможен момент, след като реализират възложеното, ще започнат ремонт на тая улица.
Хората твърдят, че тя е отворена. Вие казвате, че тя е затворена от едната страна. Как може да се установи това по документи ли? Как може да се разбере в действителност тази улица затворена ли е или отворена? Това, което казах е, че по предвижданията на действащия улично-регулационен план, тя е предвидена като тупик. В момента е отворена, защото не е реализирана на място. Не е извършено отчуждаването и тя към настоящия момент не съществува в тези габарити, в които е предвидена по плана. Благодаря ви. Вас устройва ли ви този отговор? Не устройва, защото улицата и след Бозвили продължава. Там е 18-ти номер. Би трябвало и на другия край на Бозвили да е затворена, а тя е отворена. И излизаме на улица Васил Левски ли се казва следващата. Така че ние от улица Давид можем да стигнем до улица Левски без да правим никакъв завой. Благодаря ви. Както разбрахте, хората тук на улица Витоша в Русе са изправени пред още един казус. Дали тя е отворена или затворена, тепърва предстои да се разбере. Ще проследим темата и ще се включим отново. Към вас, колеги. Пламенка, много благодаря. Ще очакваме още подробности по тази тема от теб.